аз съм Надежда Христова, трети курс, специалност графичен дизайн на Варненски свободен университет Черновец Храбър. С моите колеги имахме задача, конкурс за карамелажни бомбони с марката на Свободен университет по случай кандидатската кампания на университета. Спечелих този конкурс, за което много се радвам и нямам търпение да видим крайния резултат. Сама провокирах вдъхновението си за проекта и идеята ми, като в моя скетчбук започнах да разделям задачите. Направих собствен, така да се нарече, брейнсторминг. Всъщност това ми помогна да направя завършения графичен знак, който се надявам да се утвърди на опаковката на бомбонките. Това е цялостната форма на оформлението на графичния знак. Това е исках да е като формата на овалната форма на бомбонките. Вкуса е карамелажен, направен е от захар. Това всъщност исках да обособява захарта. Тук мотото сладък избор. Очевидно бомбонките ще бъдат сладки и Варненски свободен университет Черновец Храбър е сладкият избор на кандидат студентите. Тук символът стрелкичката, който се вписва с формата, овалната форма на бомбонките, всъщност представлява издигане напред, стремеж, и студентите, които се запишат при нас, ще именно ще се издигнат професионално.